Как е днеска направим отпред. Къл. Утре не се знае, може да правим отзад. Откъде си? Откъде си? Аз съм от Ямбол. От Ямбол? Да. В Ямбол чували ли сте за Христо Ботев? За всичко чуваме ние. Кой е Христо Ботев? Кой е Христо Ботев? Халкаджията. По-точно? По-точно халкаджия. Хъвтрима. Не разбирам думата. Халкаджия се казва, нали? Хъвтри. Еми как? Не го разбирам. Как не разбираш? Как не разбираш? Защо на обяд пуснаха сирени? Защо 2 юни дето за той? Какво? Какво? Нали? За партизанките, нали? За партизанките казваш. Тъй, за партизаните. Добре, и все пак Христо Ботев. За какво е загинал? Загинал ли е? Айде да го знам аз загинал ли жив ли, аз не се знам жива ли съм, умрянал ли съм. Кой клас имаш, ако не е тайна? Аз? Кой клас имам? Първи. Шегуваш се? Как на 5-ти клас? Как До 5-ти познаваш клас парите, не че се можах да занимаваш? търпя. Виж, занимаваш Ожених се. В кой Ожених клас? се. До 5-ти клас До се пети ожених, клас да. се ожени, казваш. Добре, познаваш парите, търговец си. Познавам парите, познавам, не съм грамотна. На коя банкнота е образа на Христо Ботев? Тук има, Нали работиш с рисуваш? пари? Да. Работя с На пари. банкнотата от колко лева е образът на Христо Ботев? Тъй, нещо друго. Кажи ми на коя банкнота? На коя банкнота трябва да проверя парите? Айде да погледнеш. А? Айде да погледнеш и научиш нещо. Анги се? Я да знам, на 50 лева пише май. 50 лева, 50 лева, 50 лева. 50 лева е, казваш Христо Ботев. Да. Тодор Живков. Тодор Живков беше най-главният. Искаш ли да има такъв празник и за Тодор Живков? Защо такъв да ден? не е? Защо да не е? Да има, бе. Да има, да има. Какво да има? За Тодор Живков да има, за всичко да има, музика да има, да играем. Това е. Отзад, отпред да фъргаме малко кючек. Ние сме роми, бе, кой искаме ни? Гладни, жадни кючет се играем. Къл. Кълна правим. Къл, да, Нали пасаджи. преди малко казах?